Ставай сама, хей! Ало, какво стана, Мило, прибираш ли се? Филяк, моля те спри да правиш и качваш безмислени клипове. Омръзна ми да гледам скетчове, където има по една шега на 3 минути. Или клипове с по няколко стотин хиляди гледания, само защото сте успели да убедите жена да се снима за вас. Това, че публиката ви е на ниво първичен инстинкт, не означава, че и вие трябва да се възползвате от това. А и не е лоша идея да си подбирате актьорите. Например. Знам обаче, татко ще е мега ядосан. Какво направи пак? Нищо, какво да съм направила? Чакай, онзи път, нали щупихме гардероба, може да е видял и... Ама не може да е за това, то беше отдавна. Въй, може да се остави. Въй беше и моята реакция след тази сцена. Виж, просто искам да влагате малко повече смисъл в забавните ви клипчета. Не мисля, че искам много. Ало, какво стана, Мило, прибираш ли се? Тук съм долу. И? Има едно много малко сладко кладенче. Моля те, само за тази вечер. Не, котка в нас, не. Само за една вечер. Оф. За една вечер. Добре, котка в нас, добре. Благодаря ти, Мил. Супер, това котка.